السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес съм изнесъл проповедта за Ид и затова ще изнеса кратка петъчна проповед, която съм избрал цитати от обещания Месия алейхи селам, на който човек винаги трябва да обръща внимание. Ще цитирам обещания Месия алейхи селам, който заявява, че обширните връзки на истинския вярващ със света всъщност са средство за постигане на високи степени, защото крайната му цел винаги е вярата. С други думи, той развива светски връзки и единствено заради вярата си, това е отличителният белег на вярващия. Следователно, постигането на света не трябва да бъде крайната цел, а по-скоро целта винаги трябва да бъде използването на светските средства в служба на вярата. Следователно, няма нищо лошо това е отличителният белег на вярващия. Следователно, постигането на света не трябва да бъде крайната цел, а по-скоро целта винаги трябва да бъде използването на светски средства в служба на вярата. Следователно, няма нищо лошо в печеленето на светско богатство. Стига това в крайна сметка да е в името на вярата на човек и да се подготви за добра цел. Обещания Месия алейхи селам е казал, че това, което човек печели на този свят, не бива да го отклонява от вярата, а по-скоро всичко това трябва да бъде помощно средство и допълнение към служенето на вярата. Когато човек язди едно животно или се качва в превозно средство, за да пътува от едно място на друго, целта му не е това яздещо животно или превозно средство, а крайната цел е действителната дестинация. Така и човек трябва да помисли за света и какво печели от него. Обещания Месия алейхи селам е казал също, който подчертава факта, че Аллах учи на следната молитва в свещения Коран: Господи наш, дари ни с добро в този свят, както и с добро в отвъдния, и ни опази от мъчението на огъня.
тази молитва светът е споменат първо. Защо? Защото се споменава конкретно доброто в този свят. С други думи, такива неща в този свят, които водят до добро в отвъдния свят. Когато човек се погълне изцяло от света, тогава не е в състояние да постигне добро в отвъдния живот. По този начин тази молитва предоставя рамката и начина на мислене, с които човек трябва да се стреми да постигне това, което е в този свят, да го прави по начин, който е благоприятен за постигане на добро в отвъдния живот. Обещания Месия алейхиссалам също казва, че който допълнително обяснява, че когато човек печели на този свят, това не трябва да е само за себе си, а по-скоро трябва да печели по начин, който е от полза за човечеството, семейството му и обществото около него. Богатството, което печели, не трябва да води до вреда или унижение за семейството му и близките му. В днешния свят, където егоистичните интереси са на първо място, където нациите са загрижени само за себе си, а не за човечеството като цяло, ние трябва да се съсредоточим много върху молитвите към Аллах за добро, както в този свят, така и в идния, за да можем да останем защитени от всякакви бедствия. Светът се движи към унищожение и се молим, нека Аллах ни защити от това, нека Аллах ни даде възможност да подобрим делата си, да се покланяме в истинския смисъл на думата, такива молитви, които да бъдат приети и водят до по-добър живот и по-добър мир в света. Нека Аллах ни дари с мир. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر